Трета част, епизод измислен. А? Какво? Но ти си духът змия? Да, вярно е. Аз съм духът змия. За първи път ли виждаш нещо като мен? Ами честно казано, да, за първи път виждам. Имам интересно предложение за теб, Ронин. Мога да се вселя в теб и тогава ще можеш да надвиеш другите, защото аз съм дух. Съгласен ли си? Интересно предложение. Ще изчакаш ли няколко секунди да помисля? Да, разбира се. 5 секунди минаха. Съгласен ли си или не си съгласен? Аз съм съгласен. Стига да ми запазиш душата. Хя, дадено, приятел. Значи се споразумяхме. Скоро ще те завладея. Обладай. Приготви се. Ще станеш полузмия, така че се сбогувай с краката си. Какво? Значи ще има пашка като своята? Че как иначе, партньоре? Ухапване и вселяване. Сега! Не чувствам нищо различно в мен. Аз съскам. Супер! Стой, чакай, но какво става с мен? Чувствам се като дух. Супер! Сега ще можем да надвием другите. Аз имам крака. С тях работя по-добре. Супер. Сега вече той се вселил в мен и аз в него. Вече сме две различни тела. Ще можем да победим Моро. Аз те чух. Изиграл си ме. Не, това стана. Така станахме по-силни. Сигурен ли си? Как иначе? Моро няма никакъв шанс. Нито нините. Ние двамата сме най-силният отбор, който някой някога може да си представи. При Сенсейво. Ранен съм. Къде са ми нинджите? Трябва ми спешна помощ. Ще се опитам да оправя компютъра. Пум. Слуга, хайде да направим така, че нинджите да се скарат. Така ще ги разобединим и с екипа им ще е свършено. Харесва ми как мислиш, господарю. Харесваш ми, слуга. Дай 5. Да, браво на нас. Ние ще ги унищожим. Те никога няма да успеят. Значи се разбрахме. Един срещу друг ги разобедяваме и после им взимаш силите, господарю. Разбрахме се. Вие сте страхотен господар.
Ти си страхотен слуга. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха. А? Онова тайно зейн ли е? Пиксел, скри ме. Явно ти си е привидял. Това е само фонът. Явно наистина ми се е привидял. Да се ходи. На някого друг да му е скучно. На нас. Само питах. Кай Джей Кол ния. Пиксел успя да го запише. Пиксел успя да запише нещо ужасно. Че неговата слуга планират да саботират нашия отбор. Моля? Да саботират нашия отбор ли? Но как? Ами аз се чудя. Всъщност майче в записа ми го има. Пиксел, пусни. Значи се разбрахме. Ще ги предадем като ги накараме да се бият заедно. Ха-ха, добре, че си говорим насаме. Ако някой нинджа беше чула, щеше да има голям провал. Ето, какво ви казах. Значи той планира да ни унищожи. А имаме и с духове да се занимаваме. Това е ужасно. Трябва първо да се заемем с Чен и тогава ще се заемем с духовете. Все някога ще успеем да се справим с всичките. Нали? Да, точно така. Първо трябва да ги спрем, първо трябва да спрем Чен и слугата, а после ще се заемем с духовете. На някой друг да му липсва сенсей. На мен ми липсва. Не знам за вас. На всички ни липсвания. Затова, колкото по-бързо се заемем с Чен, толкова по-бързо ще свършим с него и ще отидем да видим как е той. Сигурно е жив и здрав. Ронин е много добър гледач. Той е предател. Не му се давайте. Той не е предател. Вие ще ми казвате. Открадна ни всичките неща. Но ние не знаехме. Да, как пък не. Добре, че аз съм водната нинджа, иначе никой нямаше да може да я спаси от духовете. Обиден съм. Нинджи, вече реших кой срещу кого ще се бие. Решил си! Ти добре ли си, Чен? Няма да се бием един срещу друг. Ако трябва ако изобщо ще има и други, ще се бием заедно. Срещу теб, а не един срещу друг. Да, майсторе. Значи наистина сме видели Зейн. Аз си знаех. Да, вие винаги знаете, господаро. Тогава ще трябва да се изправите срещу мен. Необходимо ли е? Не, сериозно, необходимо ли е? Не искам да си вгубя времето. Да, може. Да, може или трябва. Защо изобщо питаш, Кай? Трябва. Той е прекалено слаб, вярно е. Така че ще бъде лесно. Аз все още съм натъпкан. Добре тогава. Да се хвърля на него, момчета. Те изчезнаха. Свободни сме.
Хаятш. За малко да ми падне маската заради теб, Чен, трябва да си скрия самоличността. Приятел, вероятно знаеш какво следва. Трябва ли да предполагам лед? Ще позволите ли мистер Ниндруист? Цялото уважение е твое, Кол. Защо изобщо се трудя? Чин? О, майчик заболя малко. Ха-ха-ха-ха. Нинджа хумор. Здравей, Чен, искаш ли малко експлозия? Светкавица! Вода! Огън! Вода! Станах за едно пържено кюфте. Искаш ли да станеш изгоряло тогава? Ха-ха-ха! Справихме се с Чен и слугата. Остават ни само духовете, Ронин и унази подла змия. Ой! Сега остава само да видим как е Сенсей Иво. Към манастира!